Днес, въпреки че не мога да бъда с вас наживо, искам да ви споделя нещо, което смятам, че ще ви послужи. И то служи и на моя живот, и на моето сърце. Това е една област, в която и аз се уча и израствам в Господа. И особено в момента е сезона на ваканциите, на почивките. И затова тази вечер ще си говорим за почивката в Бог, за Божията почивка. И както виждате, мястото, на което снимаме, е много по-различно от това, което сте свикнали да виждате. Много непретенциозно, много така ежедневно. Може и по някое време да чуете кучета да лаят, коли да минават, но това да не ви разсейва, защото ще си говорим за Божията почивка. И да живееш в Божията почивка, когато кажем особено почивка, най-често си мислим, че това означава да стоим и да не правим нищо, просто да мързелуваме, макар че това понякога е много важно, да можем да си отделим време за почивка, нищо да не правим, това си има част в нашата почивка. Божията почивка означава много повече от това. И както сме си говорили, по принцип идеята за почивка е много важна. Важно е да можем да отделяме в ежедневието си, в живота си, време в което да почиваме, тялото ни да регенерира, ума ни да си почива. Въобще ние сме създадени по този начин, че ние имаме нужда от почивка. И това е изключително важно и сме си говорили и друг път за това. Самия Бог, когато е създал земята, сътворението, на седмия ден той си е починал. И не сте ли се замислили защо? Бог няма нужда от почивка. Той е съвършен, той не се изморява като нас хората. Това е типично за нас, за тленните същества. Но според мен Бог поставя един принцип. Бог поставя един пример. И щом Бог казва на седмия ден аз си почивам, това означава, че ние също имаме нужда да си почиваме. И чисто физиологически дори са правени такива проучвания, и мисля, че даже в една държава преди години са се опитали да направят цикъл различен, не да бъде седмица и да има един или два почивни дни всяка седмица, но да бъде на 10 дни и това тотално е сринало здравето на хората. Така че ние сме устроени по начин, по който Бог ни е създал и ние имаме нужда от почивка. И Бог дава този пример. След това в Старозаветния закон ние четем, че съботния ден е трябвало да бъде отделен за почивка и това е било постановено от Господ със закон. Днес ние не живеем под този закон, но това трябва да ни говори нещо много-много, трябва да ни говори много-много силно, колко важна е почивката за нас и че Бог говори ексклузивно за това колко е важно да си почиваме. Но да бъдем в Божията почивка е много повече от това да си почиваме един ден в седмицата. Да бъдем в Божията почивка е отношение и състояние на вътрешния ни свят. Това означава дори света да се клати, дори света да се разпада около нас, ние да имаме мир. Ние да живеем в мир. И аз не ви говоря тук един ден от седмицата да живеем в Божията почивка, но ще си говорим днес как да живеем постоянно в Божията почивка, дори когато си натоварен, дори когато работиш, как да намериш Божията почивка в живота си. И това не означава да си безразличен към случващото се, а въпреки това, което се случва, да имаш място на мир, на покой, да имаш вътрешното състояние, което да представлява като един оазис, в който можеш да прибягваш, в който можеш да стоиш, в който можеш да намериш успокоение. И колко много се нуждаем от това днес, нали? Сърцето ни да бъде в покой, особено във времената, в които живеем, повече от всякога, в тези трудни и предизвикателни времена, ние се нуждаем от почивка. Нашата душа се нуждае от почивка, нашият ум се нуждае от почивка, емоциите ни, въобще духовният ни човек се нуждае от почивка, защото имаш чувството, че накъдето и да се обърнеш, постоянно има толкова много фактори, които носят притеснения, утеснения в живота ни. И когато се готвих,
и си мислех за това в какви времена живеем и колко притеснителни са и колко трудни са, си давам сметка, че от няколко години аз постоянно го повтарям. Това са едни изключително трудни времена, изключително притеснителни, изключително напрегнати времена. И сякаш от няколко години говоря едно и също. Обаче причината да говоря едно и също за, като описание за времената, в които живеем, защото сякаш постоянно изникват нови източници на притеснение и на стрес. Сякаш напрежението не спира, просто източника на напрежението се променя. Говоря в световен план или в национален план. Нали, само се замислете, преди няколко години беше Ислямска държава. След това в резултат на всичко това, което се случи в Близкия изток, почна голямата миграция на емигранти в Европа, в Западна Европа. И там имаше какви ли не предизвикателства и трудности. После в национален план се сещам. И тук само маркирам нещата, които се сещам. После беше Истанбулската конвенция. После беше опита за промяна на закона на вероисповеданията. Трябваше да се борим за това нещо. После закона за социалните услуги. Нали? Какво ще стане с децата ни. Ето, че се появи 2020 година COVID-19. Сега пък и политическото положение в държавата. Имаш чувството, че от няколко години сякаш не можеш да си поемеш дъх. Постоянно нещо се случва. И когато отново си бомбандиран по този начин, в един момент си казваш: имам нужда от почивка. Сякаш не мога да си поема дъх. Сякаш точно си мислиш, че ще изплуваш и нещата ще се успокоят и просто идва следващата вълна. Сякаш първата вълна не е преминала още и идва втората и те залива. И това пък е съвсем отделно от личните предизвикателства, които всеки от нас има в живота си. Нали? Семейство, деца, родители, взаимоотношения, финанси, работа, пари, болести, здраве и така нататък. И си казваш как да намеря почивка. Как да си взема дъх? Едва успявам да си поема въздух. И Исус говори на хора, живеещи в първи век от новата ера, когато живота обаче е бил още по-труден. Да, нашия живот е труден, но тогава живота е бил още по-труден. Защото освен всичко, което ние преживяваме днес, те тогава не са имали човешките права, които днес ние имаме. Не са имали условията на живот, в които ние живеем днес. Не са имали перспективата за бъдещето, колкото и неясно да ти се струва днес. Но те въобще са били много далеч от това, което ние имаме днес. Човешкият живот не е бил толкова ценен и пазен, както е днес. На всичко отгоре са били под римско робство. И той им казва така в Матей 11 глава 28 стих: елате при мен всички вие, които сте уморени и натоварени с грижи, и аз ще ви успокоя. Друг превод казва: и аз ще ви дам почивка. Поемете моето иго върху себе си и се научете от мен, защото съм кротък и със смирено сърце, и ще намерите покой за душите си, защото игото, което ви давам, лесно се носи, и товара, който слагам върху вас, е лек. И ако Исус е можел да гарантира на тези хора тази почивка, в тези условия, в които те са живеели, колко повече това се отнася и за нас, колко повече Исус може да ни помогне да намерим това място на почивка в 21 век. И забележете, че тук Исус не им обещава, че тази почивка ще дойде в резултат на това, че той ще премахне причините и източниците за напрежение и трудности. Той не казва: елате при мен и аз ще реша всичките ви проблеми. Елате при мен и аз ще премахна всички източници на напрежение, всеки натиск. Не. Той казва: елате при мен и аз ще ви дам почивка. Независимо от това, което се случва около вас. Затова в Псалом 91 четем тези известни стихове, че който живее под покрива на Всевишния, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа: той е прибежище моя и крепост моя, Бог мой, на когото уповавам. С перата си ще те покрива и под крилата му ще прибегнеш. Неговата вярност е щит и закрила. Хиляди души ще падат от страната ти, 10 хиляди от десницата ти, но до тебе няма да се приближи. Тоест, сътресенията, те ще продължат, но ти ще имаш място, прибежище пред Бог,
което ще бъде като оазис. И точно за това ще си говорим тази вечер. Защото ще заповяда на ангелите си за теб да те пазят във всичките ти пътища. На ръце ще те дигат, да не би да удариш от камък нозете си. И ние знаем от писанията, а и от живота, ако мога така да кажа, че трудностите, че страданието си е част от живота. Няма живот без трудности. И каквито и убеждения да имаш, ако ще и да си атеист или да вярваш в някаква друга религия, всеки трезво мислещ човек ще се съгласи с това, че в живота има трудности. В живота има неща, през които трябва да преминем и те ни носят болка, трябва да пострадаме. И Божията версия на почивка не е живот лишен от трудности и болка, а почивка въпреки обстоятелствата. Почивка в обстоятелствата. И това е място, което е толкова сигурно и познато, когато се научиш да живееш. То ще е толкова познато и нормално за теб, че дори когато света се разклати, ти можеш да намираш покой в него. Ти можеш да намираш почивка в него. И искам набързо и много накратко да ви споделя 4 семпли принципа как да живеем в Божията почивка. Как на практика можем да влезем и да живеем в почивката на Господа в нашия живот. На първо място, предай грижите си на Бог. И както казах, често си мислим за почивката като бездействие, просто се отпускаме и не правим нищо. И да, част от почивката ни трябва да бъде такава. Но истината е, че няма как постоянно да живеем в бездействие. Това вече ще предизвика други проблеми. Но почивката на Господа е начин на живот, в който ние можем да живеем, дори когато сме в най-стресираните, най-натоварените моменти на нашия живот. И тази почивка, за която говорим, е действие от наша страна спрямо Бог. Това е партньорство. И едно от нещата, които най-вече ни правят неспособни да се отпуснем в почивката на Господа, да си почине нашата душа, е когато сме притеснени от грижите за нашия живот. Нали? Много често това е, което ни стресира. Това е, което ни кара да се чувстваме така, че не можем да си поемем дъх. Всички тези предизвикателства, които ни носят напрежения, натиска от заобикалящия свят, натиска от ситуациите, в които сме. И те сякаш изкарват въздуха от нас и не можем да си починем, не можем да се отпуснем, защото постоянно си толкова напрегнат и притеснен. И затова в 1 Петро 5 глава 7 стих ни се казва, апостол Петър ни казва: оставете всички свои грижи на него, защото той се грижи за вас. Оставете всички ваши грижи на него, защото той се грижи за вас. И разбира се, това не означава да бъдем безотговорни, пасивни, бездействени. Знаем много добре и често сме говорили, че Бог очаква от нас да бъдем активни. Затова Исус казва: искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Небесното царство на сила се взима. И това е част от християнския живот. И ние постоянно отново си говорим за това колко активен, действен трябва да бъде християнина. Но след като си искал, след като си търсил, след като си хлопал на всяка възможна врата и си направил каквото зависи от тебе, научи се да се довериш на Бог. Защото много често в нашия живот стигаме до моменти и до места, в които осъзнаваме, че ние не можем да контролираме всичко. Ние не можем да накараме определени неща да се случват. Че има твърде много неща в този свят, които са извън нашия контрол. И точно това са ситуациите, моментите и местата, в които ние трябва да се научим да се доверяваме на Бог. Да оставяме грижите си на Бог. Боже, аз съм отговорен за живота си и аз направих всичко, което можах. И от тук нататък аз няма да се притеснявам. Аз няма да се лишавам от съня си. Няма постоянно да мисля как ще се случи, защо не се случи, кога ще се случи. Боже, аз ти се доверявам.
И апостол Петър ни казва, довери се на Бог, предай му грижите си, защото той се грижи за тебе. Бог се грижи за тебе. Той не те е изоставил. Не се притеснявай. Той се грижи за тебе. Исус не иска да живееш в постоянен стрес, в напрежение, в притеснение. Библията казва, че той знае от какво се нуждаеш. Той познава твоето сърце. Той знае твоите желания. Той знае твоите притеснения и той обещава, че се грижи за нас. Той е любящия ни баща. Така че, когато се почувстваш обезсърчен, когато се почувстваш отчаян, просто отиди при него в молитва и му кажи, че му се доверяваш. Кажи му, че знаеш, че той ще направи най-доброто за теб. Благодари му, че той е твой небесен баща, който във всяка една ситуация прави най-доброто за тебе. Благодари ми за това, че той има добри мисли за тебе, за бъдеще и за надежда. И няма някакъв специален протокол, по който да го направиш. Просто отиди при него с открито сърце и просто бъди себе си. Довери му се, излей сърцето си пред него, бъди искрен. И нашите проблеми не са изненада за Бог. Той не се шокира от нещата, през които преминаваме, които занимават ума ни, чувствата ни. Когато се опитаме да изземем функциите на Бог в живота си, защото се опитваме да накараме неща да се случат, които не са в нашата власт, защото се напъваме да предизвикаме събития, които не са в нашата сила да предизвикаме, защото се опитваме по всякакъв начин да се защитим, да се издигнем, всъщност накрая ние се навличаме проблеми. Защото влизаме в един режим на живот, който ни носи толкова стрес, който ни носи толкова натиск, толкова напрежение. И точно тогава стигаме до тези състояния, в които не можем да си поемем дъх. Защото ние постоянно се притесняваме. Как ще стане? Защо не става? Кога ще се случи? Ами какво ме очаква през утрешния ден? И Бог ти казва, спри! Остави тези грижи на мен, защото аз се грижа за теб. Довери ми се! Довери ми се. Доверяваш ли ми се, че аз се грижа за теб? Доверяваш ли ми се, че аз държа утрешния ден в ръката си? Доверяваш ли ми се, че аз съм Бог, който има неограничени възможности? И доверяваш ли ми се, че аз те обичам достатъчно, за да се погрижа за теб по най-добрия начин? Така че трябва да се научим да се облягаме на Бог и да си почиваме в Него. Може да се наслаждаваме на живота, въпреки всичко, което се случва. И притеснението няма да ни помогне. То само ще донесе още стрес. То ще измучи силите от нас. Ще ни направи още по-малко продуктивни, абсолютно непродуктивни дори понякога. И когато влезеш в един такъв негативен цикъл, вместо ти да станеш по-ползотворен, вместо да можеш да видиш понякога дори решенията, които Бог има за теб, ти ще бъдеш неспособен, защото стреса те прави неадекватен и те прави неспособен да взимаш най-добрите решения, да виждаш твоите решения, които са около тебе. Джойс Майер има една много хубава мисъл, която визира точно това, което говорим, и тя казва така: това е все едно да се опитваш да стигнеш някъде, като цял ден се люлееш на люлеещ се стол. Накрая само ще си изморен, без да си мръднал от мястото си. Да се доверим на Бог означава да спрем да се тревожим, да си блъскаме главите в търсене на отговори и да влезем в Неговата почивка. Ние живеем чрез благодат в резултат на нашата вяра. Номер 2, за да влезем в почивката на Бог. Предай волята си на Бог. В Галатяни 2 глава 19-20 стих се казва: разпънат бях на кръст заедно с Христос. Така че вече не самия аз живея, а Христос живее в мен. Живота, който сега живее в тялото си, живее го чрез вяра в Божия Син, който ме обикна и пожертва себе си заради мен. За да влезем в Божията почивка, трябва да се откажем от егото си и от амбицията си всичко винаги да се случва точно така, както ние го виждаме и ние го искаме. И да се отдадеш на Божията воля ти помага да си починеш, да влезеш в тази почивка. И ще разбереш, че си успял да го направиш, когато станеш способен да се довериш на Бог, че Той работи в живота ти и Той работи за живота ти,
без да е нужно ти да му помагаш и да му казваш как да го прави. Когато разбереш, че не е нужно да се защитаваш във всеки един момент, във всяка една ситуация от клюкарство, от клевети, от несправедливости, а да разбереш, че Бог е твой защитник. И да, знам, че такава зрялост не е лесна, такава зрялост не се постига за една вечер. Това е един процес на изграждане в живота ни, но това е картината, към която се стремим. И тази зрялост се изгражда във времето. Тя е като един мускул, който трябва да тренираш отново и отново и отново. И с времето той пораства. Така че не се обесърчавай, ако се провалиш. Това е процес и пастор Рик Уорън казва една много силна мисъл. Той казва така: Татко Небесен, ако тези проблеми, болка или обстоятелства са нужни, за да изпълниш целите си в живота ми и да издигнеш славата си в живота ми или в живота на някой друг, тогава не ги премахвай от живота ми. Колко силно, нали? Така че това беше номер 2. Номер 3, за да влезеш в Божията почивка, бъди уверен в Божията любов. Бъди уверен в Божията любов. Бъди сигурен, че Бог те обича. Или с други думи, не се съмнявай, че Бог те обича. Бог ни обича независимо от всичко. Дори когато сме в греха, дори когато сме далече от Него, дори когато сме блудния син, дори когато го отхвърляме, Бог ни обича. Бог ни обича. Дори хората, за съжаление, които отиват в ада, Бог ги обича. И Той ни обича толкова много, че нищо не може да го накара да спре да ни обича. Нищо не може да го накара да ни обича по-малко. Той ни обича. И той толкова ни обича, че дори ни е дал свободната воля да избягаме от него. И ние да решим дали искаме да бъдем с него или да не бъдем с него. Но любовта му никога не се променя. Което означава, че дори да си избягал, ти винаги можеш да се върнеш при него. Това, че си избягал, няма да го накара да те обича по-малко. Да, той ще страда за това, че ти живееш далече от него, че ти носиш страданията и последствията на живота в греха, но той няма да спре да те обича. Неговото присъствие ще е винаги отворено за тебе. Твоите провали няма да намалят или да канцелират, или да спрат Божията любов да действа. Бог ще те обича. И Неговата любов не е променлива. Не е както хората, чиято любов, нашата любов, често така се влияе от обстоятелство, от действията на хората. Не, не. Неговата любов не се променя. И той не ни натяква, когато сгрешим, когато се проваляме. Той не ни казва, видя ли какво направи, нали аз ти казах. Не, когато се проваляме, той е готов да ни помогне да се изправим и да продължим напред. Неговия глас е винаги там, за да ни каже, ти можеш да живееш много по-добър живот от това, ти си по-добър от това, не е нужно да ходиш в тези пътища, не е нужно да правиш тези грешки, аз съм те създал за нещо повече от това. Бог ни обича и затова в Йоан 3 глава 16 стих, това е най-известният стих в Библията, се казва, че Бог толкова обикна света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. И разбирате ли, че Бог не започва да ни обича, когато ние дойдем при него. Бог не започва да ни обича, когато заживеем живота си така, както той иска да го заживеем. Бог ни е обичал преди изобщо ние да дойдем при него. Бог е умрял на кръста още когато сме били в греховете си. Бог ни е обикнал още когато сме били в греховете си. Исус прави спасителното дело, защото ни обича. Той не умира на кръста, за да може ние да дойдем един ден при него и тогава да ни заобича. Не, той ни обича така или иначе, независимо от всичко. Така че помоли Бог да ти помогне да осъзнаеш истината и силата на Неговата любов, защото това ще ти помогне да заживееш в почивка. Няма да се стремиш да се докажеш на Бог, за да те обича, няма да се стремиш да спечелиш Божията любов, няма да ходиш в срам, разочарование или усещането, че поради това, че ти правиш грешки и Бог не те обича. Не, Бог те обича. И когато преживеем любовта му, когато тя заживее в нас, когато ние заживеем в нея, тогава тази любов
ще започне да протича от нас и към другите хора. И в най-тъмните ти дни, когато не остава нищо друго, което да ти дава сили да продължиш напред, Божията любов е тази, която ще те носи. И когато разберем тази любов, тогава ще можем да обичаме себе си, тогава ще можем да обичаме хората около себе си, тогава ще можем да обичаме дори враговете си, тогава ще можем да обичаме и Бог. И на четвърто място, за да влезем в Божията почивка, трябва да намерим надежда. И в Римляни 15 глава 13 стих се казва: нека Бога на надеждата ви изпълни с радост и мир, като уповавате на Него, за да прилива надеждата ви чрез силата на Святия Дух. Тоест, имаме нужда от надежда, за да имаме мир. Имаме нужда от надежда, за да имаме радост в живота си. И надеждата ни дава увереност, че Бог се грижи за нас. И това е едно безрезервно доверие в Него, което понякога ще бъде изпитвано в нас. Когато нямаш сили да изживееш деня, понеже е толкова труден, отвори Неговото Слово, нахрани душата си с надежда, защото Божието Слово е източник на надежда. Това е, което ще заглуши гласовете, които се опитват да те отровят, да те обесърчат, да те потиснат, които да те притесняват. И Бог обещава да обнови силите ни като на орлите, че ще тичаме и няма да се уморим, че ще се издигнем с крила над проблемите, над обстоятелствата, които се опитват да ни задушат. Така че влез в присъствието Му, като четеш Словото Му, като се молиш, като си пуснеш хваление, или като се заобиколиш с други вярващи, с които да общувате. Направи неща, които ще те приближат до Него. Направи неща, които ще насърчат духа ти. Ние имаме нужда от надежда, защото в присъствието на Бог има почивка. В присъствието на Бог има мир. В присъствието на Бог има спокойствие. Бог иска да живеем в Неговата почивка. Бог не иска да ходим постоянно в напрежение, постоянно в напъване, постоянно изнервени, постоянно неудовлетворени. Не, Бог иска да си почиваме в Неговата почивка. Бог иска да влезем в това състояние на взаимоотношение с Него, където да може да живеем в Неговата надежда и независимо какво се случва, ние да бъдем изпълнени с надежда. Бог иска да влезем в това ниво на взаимоотношение с Него и да живеем по такъв начин, че да бъдем уверени в любовта Му. И когато знаеш, че си обичан, това носи толкова свобода в твоя живот, да сме на място, където да можем да кажем както Исус: Боже, не моята воля, а Твоята да бъде. Нека както Йоан Кръстител казва: аз да се смалявам, Той да се издига. И когато се разведем с нашето его, това носи толкова голяма свобода в живота ни. И особено на място, да влезем на място, в което да можем да отдаваме грижите си на Него. И да знаем, че Той се грижи за нас. И особено тази вечер искам да те насърча. Ако тази вечер не слушаш, това не е случайно. Ако никога не си решавал да последваш Исус Христос в живота си, ако никога не си го молил да прости греховете ти, това е прекрасната възможност да го направиш тази вечер. Защото ако искаш да живееш в тази почивка, единственият начин е да позволиш на Бог да заживее в сърцето ти, защото Той е твоята почивка. Исус е твоята почивка. В Него ние си почиваме. В Него ние може да се отпуснем. Но това, което ни разделя от Бог, е греха. Това, което ни разделя от Бог, е волята ни ние да управляваме живота си, да не приемам Него като Господар в живота ни. И в последствие на това идват всички тези неправилни действия, мисли, начин на живот, които са противоположни на това, което Исус ни описва като картина на живота и като желание, което Той има за нас и воля за живота ни. И знам, че всеки от нас си дава сметка, че е несъвършен. Няма никой съвършен, всеки прави грешки. И точно за това имаме нужда от Спасител, защото сами ние не можем да се преборим с силата на греха. И точно за това Исус Христос умира на кръста, защото Библията казва, че заплатата на греха е смърт. И за да може ние да бъдем спасени от тази смърт, Исус поема нашата вина. И Той е плаща на кръста. И днес, ако ти желаеш, ти можеш да дойдеш при Него, да се смириш и да приемеш тази жертва, като просто го помолиш да прости греховете ти, да влезе в живота ти и като се посветиш да го следваш до края на живота си.
И той ти обещава, че ако ти го направиш, тогава той ще ти помогне да заживееш в тази почивка, но нещо повече. Той ти обещава не само благословение тук на земята, той ти обещава не само почивка тук, докато си още в земния си живот, но Бог ни обещава вечността. Той ни казва, че когато живота ни свърши тук на земята, ние ще бъдем с Него завинаги. И това място е толкова прекрасно, че Библията го нарича рай. Да бъдеш с Бог е най-прекрасното място, на което можеш да бъдеш. Да бъдеш отделен от Бог е най-ужасното място, на което можеш да бъдеш. И затова Библията го нарича ад, място, което не може да си представим колко е ужасно, изпълнено с болка. И Бог не иска никой да бъде отделен от Него. Така че тази вечер, ако желаеш да преживееш Бог в живота си и да заживееш Неговата почивка и да имаш надежда за вечността, просто му кажи Исусе и се моли с тази молитва, в която аз те водя. Кажи му Исусе, аз вярвам, че ти си Божия син. Тази вечер разбирам, че ме обичаш изключително много. До такава степен, че си пожертвал живота си на кръста за мен. Признавам, че съм грешен и те моля да простиш греховете ми. Тази вечер те приемам в живота си като мой спасител и като мой господар. Посвещавам се да те следвам и да следвам твоята воля за моя живот. Благодаря ти, че ме приемаш и те моля, научи ме да живея като твое дете. В името на Исус Христос. Амин. И Боже, благославям всеки един човек, който тази вечер слуша. Помогни на всички нас да се учим как да живеем в твоята почивка всеки ден. Дори света да се руши, дори света да се разтърсва около нас. Както каза Псалом 91, дори хиляди да падат от едната ни страна, десетки хиляди от другата страна, ние да бъдем под шатъра на Всевишния, под сянката на Всемогъщия, в почивката на Господа. Боже, ние се нуждаем повече от всякога от тази почивка, особено във времената, в които живеем. Ние се нуждаем от Твоята почивка, Господи. Така че тази вечер предаваме живота си на Теб и те молим, царувай в нас. И Боже, научи ни как всеки ден да живеем в тая почивка. В името на Исус Христос се молим. Амин. Бъдете благословени.